Здравейте! За тези от вас, които тепърва попадат на моя случай, горе вдясно можете да проследите цялата история. В днешното видео ще ви покажа какво точно се случи на 21 октомври 2025 година. Но преди да пусна кадрите, искам да обобщя за вас схемата, която майката Елизабет и бабата Димитринка прилагат вече 3 години. Аз я наричам симулация на съдействие, протакане, разиграване на институциите и активно родителско отчуждаване. Ето как работи това на практика. През лятото на 2025 година, след дълги битки, Елизабет беше насочена да води сина ни на социална услуга в Института за социални дейности и практики в град София на улица Пиротска. Тя категорично отказа. През септември 2025 година тя все пак реши да симулира желание за работа и записа детето при друг доставчик на социални услуги, при много опитния психолог Венислав Тодоров. Но познайте, през първите 4 месеца тя не водеше сина ми там. Тъй като същия този месец, септември, синът ми тръгна в първи клас. Аз реших да действам и по друга линия. Консултирах се предварително с психолога господин Тодоров дали е удачно към процеса да се включи и училищният психолог. Той потвърди, че двете неща могат да се съвместяват перфектно. Като бивш учител знам как работи системата. Затова пуснах официална молба до директора. Заедно с класния ръководител те реагираха изключително адекватно и предложиха пълно съдействие от страна на училището. Познайте какъв беше отговорът на майката. Категоричен отказ за всякакви срещи и работа с училищния психолог. А какво се случи с социалната услуга при господин Тодоров? Чак през януари 2026 година Елизабет благоволи да започне да води сина ни там. Успях да видя детето си няколко пъти за по 15 до 40 минути. На срещите през цялото време Елизабет стоеше в стаята с такова явно нежелание и враждебност, че се усещаше от километри. В крайна сметка психологът прекрати услугата, защото видя, че тя е безмислена. В официалния си заключителен доклад от 25 март 2026 година, който държа в ръцете си, той написа следното. Цитирам: Социалната услуга не може да бъде предоставена ефективно поради нередовното участие на детето. Детето се намира в състояние на пълна емоционална зависимост от нагласите в семейството на майката. Тези условия формират конфликт на интереси, което би могло да възпрепятства изразяването на добронамереност от страна на детето към бащата. Семейната среда на Елизабет и Димитринка не кореспондира в посока на мотивиране на детето към общуване с другия родител, а това би могло да резултатира в формиране на трайни негативни емоционални нагласи към бащата. Край на цитата. И тук искам да отворя една важна скоба. Разберете, че нито един социален работник, нито един психолог, нито дори частен съдебен изпълнител не може да повлияе на едно малолетно дете, защото за него те са напълно непознати. Няма как един непознат човек от институциите да промени нагласата на детето за 10 минути, след като най-близките му хора, Елизабет и Димитринка, ежедневно и методично го обработват да повтаря, че не иска да ме вижда. За да разберете мащаба на този абсурд, ще ви дам още един пример. Тъй като вече 11 месеца социалните работници идват при всеки мой режим и стават свидетели на един и същ цирк, самите те излязоха с официален доклад до съдебния изпълнител. В него директно заявяват, че предаване на детето на този адрес няма как да се осъществи и препоръчват смяна на мястото. Социалните предложиха алтернатива. Елизабет да води сина ми в техния офис до метростанция Константин Величков, за да се виждаме там на спокойна и неутрална територия. Познайте какъв беше отговорът на Елизабет. Точно така. Категорично отказа. И е напълно логично да откаже. На нея и на Димитринка им е идеално да разиграват този ефтин театър на прага на дома си. Пред вратата им е най-лесно да имитират дейност и да симулират фалшиво съдействие, докато всъщност държат детето под пълен контрол. Продължаваме нататък.
Пролетта на 2026 година Елизабет подаде искане за нова социална услуга, но 2 месеца бавеше старта. Накрая отново категорично отказа. Оправданието й, че е имало заведено дело при съдебен изпълнител. Стигаме до днешни дни. След този пореден саботаж, дирекция социално подпомагане издаде заповед и задължиха Елизабет тя да води сина ни на социална услуга. Онзи ден получих отговор каква е новата й причина да откаже. Този път работното й време съвпадало с това на центъра. Имам чувството, че следващият път ще се оправдае с войната в Украйна или кризата в Близкия изток, само и само да не съдейства. Стигна се до там, че социалните вече заведоха дело в съда за извеждане на сина ми от семейната среда на Елизабет и Димитринка. Но дори тази крайна мярка не ги спира и те продължават да отчуждават Джими от мен. И тук е най-показателният факт. За всичките тези 3 години, в които те отчуждават сина ми, от мен и от целия му бащин род, те нито веднъж не са предложили каквато и да е алтернатива или форма на контакт. Нито веднъж. Инициативата винаги идва от мен, институциите също предлагат варианти, но всичко се отказва. Те абсолютно никога не поеха инициативата да кажат: ето, нека детето се види с баща си по този начин. Единствените моменти, в които успявам да видя собственото си дете, са публичните събития в училище. Всичко останало се саботира брутално. А сега, нека ви покажа какво се случи на онзи 21 октомври 2025 година, когато частен съдебен изпълнител и социалните дойдоха за пръв път на адреса. Приятно гледане! 21 октомври 2025 година по режим на контакти съм пред... тук е баща ми, който Елизабет е определила също в 5 часа за летния режим на контакти да си види внука. Тук сме и с служител от кантората на частен съдебен изпълнител Стефан Петров. Ето е ние. И сега се качваме нагоре заедно. Татко, в тебе ли ти е яйцето? Татко, в тебе ли е яйцето? Давай. Аз ще опиша в кола, че всъщност ви предавам на вас и вие трябва да го предадете на мен. Кое? Нали, днес е насрочено на предаването. Да, в 5 часа. В 5 часа е и двете. Да, по някаква причина го е насрочил за 5. Да. А там пише, че не трябва да съвпада с режима на бащата. Да, затова ви го предавам на вас и вие да го предадете на него. В 8 часа. Детето, да. Той баща ми снощи извъня по телефона, никой не вдигна пак. Вчера, не снощи, вчера беше. Асоциалните ще ги чакаме, защото съм сигурен, че ги видя, обаче понеже отидох до билата, фанах се и ги А кой е? ето този. Може да се бъде. Здравейте, здравейте, Ирина Георгиева съм. Младък съдебен изпълнител за предаването на дете, което е насрочено днес за 17 часа. Говорила съм с Елизабет, която ме увери, че вие ще ни предадете детето. Джини? Баща ти е дошъл да те вземе, защото днес имате съответно време, което да прекарате заедно.
Здравейте, ми говорите сега с клиницата. Така, общо взето, толкова социален работник. Катерина Георгиева, моят последен Голяма Цонкова, Димитър, старши с социален Кирил баща. работник. Аз вече Кирил. водя. Здравейте. Радвам се да се видим и на живо. И сега да попитаме пак книги. Джимче! Баща ти е тук. Дошъл е да те вземе. Здравейте, альтернатива социален работник. Катерина Георгиева. Димитър съм на Кирил баща. Виждахме с предния път. Попитах и аз само. Заповядайте, влезте. Ако желаете, влезте да разговаряте. Мога ли да вляза да разговарям някакво думи с? Не, те трябва да го предам аз. Притесняваш ли се? Каква е ситуацията с детето? Нали поканиха ми вътре, ако искате да говорите с... Ами... Пак питам, мога ли да вляза да кажа някакво думи с си? Не. Как те завляза? Може ли да ми помогнеш? Защото аз не трябва. Може ли да вляза? Току-що ви помолихме да излезете. Изчакайте там. Към този момент детето не иска да Ма, излезе. ми е ясно, аз 2 години съм тук пред нея. Може ли да не затваряш вратата? Сега, това, което мога да ви предложа е да оформим протокол за това, че детето към този момент не желая да излезе вкъщи. Вие какво разбрахте? С съдействието на колегите от Агенция за закрила на детето ще ви помоля в последствие да изготвят доклади какво може да се случи за бъдеще, за да видим как можем да процедираме с това предаване, защото към този момент това означава постоянно неизпълнение на предаването на дете и за вас, и за вас. И съответно да видим в бъдеще как ще Аз веднага мога да ви кажа какво може да стане. Интелигентно и нормално. Така, вместо да идваме тук всички и да стоим, аз да я питам дали мога да вляза да кажа 2 думи на детето си, по интелигентен начин. Вместо да идваме да седим тук, да се разберем първо с майката, която очевидно днес я няма, но да се разберем, да влезем в контакт с нея, да излезем навън, детето да си играе, ние да дойдем, да го видим, както на 15 септември отидохме на... В този момент аз не мога да дръпна детето и да го скарам на сила. Никой не ви говори за сега. Говоря, че вместо това да се случва, вие да влизате вътре, да следите 8 минути и да ми казвате, аз нямам никакъв достъп до сина си. Чувам ваши думи при разказане. Вместо да става това, да излезем, да отидем. Той е на училище, допреди малко е бил на училище. Няколко пъти предлагах на баба му и на майка му да отидем в училище заедно, да го видя, да го вземем, да отидем някъде, баща ми да отидат на кафе или на сладкарница, в детски център и така нататък. Нормално нещо. В този момент, когато детето изявява нежелание да излезе от къщата си, какво можем ние да направим? Не говоря за днес. Днес ми е ясно какво ще се случи. Така. Той е ясно какво ще отговори. Той е научен това да отговаря. Това се опитвам да ви обясня в момента, че със Но съдействието на колегите Но ви ще се питам, опитаме когато да стигнем до сутрин края се на събуди, резултата. когато сутрин се събуди, баба му пита ли го, искаш ли, Джими, днес да отидеш на училище? Детето ще каже, не искам да ходя на училище, и тя ще каже, да, Джими, това е твоя воля, ти имаш правото да решаваш, ти си вече голям, няма да ходиш днес на училище. Само, че тя не го пита. Но когато да види баща си, странно защо винаги го пита. Когато й предложи нещо да направим такова, тя пита, искаш ли, Джими, да отидеш баща си на училище? И той отговаря. Ще направим абсолютно всичко възможно да стигнем до изпълнението на делото. Това ми е молбата, защото това нещо не работи. То е очевидно. Ако искате Нито за баща ми, изпълнение, нито за майка ми. Моето присъствие нямаше да се случи. Какво ако искам? Дошла съм тук, за да видя какъв е случай, да разговарям с колегите от Агенция за закрила на детето и съответно да задвижим нещата по случая, за да можем да стигнем на някакво решение, защото доколкото разбирам, последните 2 години не сте стигнали до такова решение. Да, и нещата се задълбочават и стават все по-зле. Сега вече са го инструктирали, не излиза на вратата. Допреди това излизаше на вратата и говорихме. Сега детето стои оттам и крещи и тя му вика, искаш ли да видиш баща си? Той казва, не, и тя затваря вратата. Това нормално ли е? Разбирам ви, моля ви да проявите търпение, за да можем да работим в случая спокойно, за да можем да стигнем до някакво изпълнение. Защото последните 2 години не сте стигнали до такова. Точно така, да. Разбирам ви напълно, разбирам
ви като родител, разбирам ви като гражданин, разбирам ви като баща и за това се опитвам да ви помогна. След като ме разбирате, баща ми има днес, не е провел една дума и един разговор. Разбирам. Той също иска да поговори. Извинявам се. Аз защо тогава идвам от Бургас? Те са насрочили дата и час. И аз в Чисто 5 часа. юридически не мога да отговарям за вашето дело, тъй като е при друг съдебен изпълнител. Просто на добра воля говорихме с бащата да бъде предадено днес след това на вас, от него на вас, за да може все пак и вие да видите внука си. Ние получаваме съобщение, че трябва днес в 5 часа да се явят тук, да имаме среща с тях и с детето. И аз идвам от 1000 км тук. Разбирам напълно. Така, молбата ми е следната. Баща ми днес е дошъл. Утре пак трябва да дойде в 5 часа. В четвъртък пак трябва да дойде в 5 часа. Аз също трябва да дойда в 5 часа в четвъртък. Молбата ни е следната. Баба му е тук. Очевидно, майката е делегирала правата и правомощията в момента на бабата и ние няма. Да влезем в контакт с бабата, да влезем в контакт с майката, да се разберем как ще се случат, да предложим това, което имаме да предложим като излизане от ситуацията и да видим те какво ще предложат. Това ще се случи, господин. Това ще се случи. След като се случи, значи трябва да влезем сега в контакт с баба му. Ама сега да влезем в контакт с баба, Тя е трябва ние насилствено да влезем в апартамента. Никой няма. Ще позвъня на звънеца, ще проведем разговор той и аз с нея, във ваше присъствие. Вие какво си представяте? Да излезе бабата тук. Тя в момента, да говори. вие излязохте, използва и затвори вратата. Какво мислите, че ще се случи в този момент? И сега ще разберем като позвоним. Нали ви кажа, че имаме да й предложим начин за излизане от ситуацията. Това няма как да продължи по този начин и детето да е лишено от баща, баба и дядо. Абсолютно ви разбирам, просто в този момент не мисля, че нещо хубаво ще произлезе. Нека да разберем какво ще отговори баба му. Заповядайте. Но друг път, ние излизаше тук, говорихме. Да, разбирам ви. В момента аз също съм разговаряла с детето, което не иска да излезе от кухнята. Аз, за да съм тук, очевидно искам да ви съдействам и се надявам в бъдеще и Детето не колегите иска. да Аз, съдействат. и аз да съм на него място, и аз няма да искам. Разбирам ви напълно, Детето- само че това ще се случи само с работа от всички страни. Ние не сме, искаме да говорим с теб, може ли? Ела да говорим. Аз идвам от Бургас. Има среща днес в 5 часа. Ела да говорим. Моля? Ама вие ма викате ми насрочвате среща днес в 5 часа да дойда тук. Кой? Ти ако не сте вие... Вие знаете ли за тази среща? Извинете, знаете ли за тази среща, която има насрочена с Да, има бабата и дядото? насрочена Имаме вторник, сряда и днес, четвъртък. 3 дни. Ние получаваме от писмо вторник, сряда и четвъртък да се видим. Ами тези срещи съвпадат с режима на господин Да, Милев. да, станало е дублиране, тъй като двете дела се водят при различни съдебни изпълнители и по принцип, ако детето беше предадено, следваше да бъде предадено на бащата, който след това ще даде на другото лице за 3 дни. И аз идвам специално за това. Жени, Аз не съм тръгнал. младяло ти е тук дошъл да те види и да те вземе. Ама аз нищо не разбирам, защото този личен режим на господин Ников в момента съвпада с тези Да. дати. Нещо какво се получава? Получава се дублиране. Да, изрично. в Това са датите, тяхното които майка му е решение- дала. Моля? Това са трите дати, които майка му е дала. Не, Бети не е давала такива дати. Е как, нали съдебният изпълнител, тя пък адвокатката е пратила писмо на съдебния изпълнител и той дава датите на баща ми. Ма аз не идвам от Бургас така случайно, Бети разбери ме. беше дала за 15 и 16, тя не е давала дати други. Бети беше отговорено, че те не могат да дойдат на тези дати и тези дати са новите, които е дала в петък в Аз ще електронната хвана ли почта на... пътеката от 1000 км да дода, без да съм уведомен и да има писмо? Как ще тръгна аз? Що не дойдах в четвъртък? Не, Ами защо идвам. не дойдохте на 15 и 16, когато Бети беше подала тези дати? Защо днес идвате?
съвпада с режима на Кирил. Да. Така, баща ми е дошъл, защото Бетя дава тези Добре, дати. Джими, в момента баща ти и дядо ти са тук пред вратата. Дошли са да те вземат. Да. Чуй ме, Виж какво ще кажа. Какво? Повече не искаме да питаш детето иска ли или не иска. А какво трябва да направим? Много добре искам да ме разбереш. Да, кажи Ама какво повече не предлагаш? искам да попиташ детето. А кого да попитам? Детето, аз ще питам теб и дъщерята. Вие не искате. Как ще иска детето? Ето, те ме слушат тук хора. Как ще иска детето да идва при мен и при баща си, при дяда си, при баба си, при близки си? И аз да съм разберимо правилно. И аз да съм няма да искам. И аз да съм няма да искам. Какво няма да Защото искаш? ти не искаш и дъщеря ти не иска. Така е възпитано. Това са ваши някакви думи, които в момента ги хвърляте ей така, без основание в Тръгвате ли с нашия разговор. Какво без основание? А вие вече нямате работа. В момента водим диалог, няма ли да участвате, няма ли да слушате. Няма нещо, което не е така. Искам много правилно да ме ваши разбереш. разсъждения, Искам Мога ли да ви помоля? много само точен да съм вижте и ясен. Да. Не искам повече да питаш детето иска ли или Само не иска. секунда, А извинявайте. кого да попитам? На длъжник, пишете име, фамилия и подпис. Кого да попитам? Тебе На питам и длъжник. дъщеря ти. Бе. Длъжник. Вие сте го възпитали, вие сте го научили, вие сте го... Господине, А, извинете, тук Сте го сме накарали да двама плати. човека. Ще питам аз, детето иска ли или не иска. нали така? Не съм го видял още, но ще го разбера. Добре. Моля ви да не си тръгвате, тъй като все още кореспондираме, говорим и може да влезете, може да помогнете с нещо за комуникацията. Детето не иска да разговаря. Детето е на 7 години, госпожо, няма правна легитимна воля. Има родители, които носят отговорност за постъпките на детето. Не детето да обяснява. Ние сме викнати за самото предаване на дете да бъдем тук. Оттам Вие- нататък може да се става Вие си съвсем тръгвате, в момента водим диалог и ви моля да останете, тъй като не е свършило. Само една секунда. Извинете, ние свободни ли сме, тъй като няма да има предаване на дете? Тръгнете си спокойно. Благодаря. Защо да се тръгват, като в момента водим Защото диалог? няма да има предаване на дете, господин, Виждаме, така че или се иначе вижда. абсолютно Така. безпредметно е да ги държиме хората. Сега, искаме да кажем, не, моля ви се, кажете, че не сме приключили. Искаме да кажем няколко думи на детето си и на внук си. Баща ми е бил 1000 км, за да дойде до тук. Ето, аз идвам 1000 км. Тя затваря вратата. Тя не затваря, тя казва няма такава среща. Ама аз така... Не съм казала няма такава среща, казах, че просто съвпада тази дата, която ти ми казваш, с Така. личния режим на Кирил Ников. А изрично в решението пише, че трябва да бъде уговорени дати, които да са извън режима на бащата. Така, след като мой режим не се изпълнява, нито техния не се изпълнява, нека да пристъпим по същество. Имаме молба към теб, тъй като си баба на сина ми и на техния внук. Искаме вместо да идваме на вратата и ти да крещиш от вратата, Джими, те са дошли, той да крещи от другата стая. Искаме да ти предложим да излезем навън, да прекараме време, вие да излезете, да ни чакате някъде, да се срещнем. Той е на училище, да го вземем заедно от училище, да отидем някъде. Джими ти каза, че не желае да ходиш в училището. И ти какво направи? През ден си в училището на детето. Така. Каква е целта на всички тези срещи? На 15 септември. Безмислено е в този момент този Да. разговор да се води. Чакайте малко, по какъв начин ще осъществим контакт утре? Госпожо, вас няма да ви има, ама нас тук утре ще ни има. И вие ми говорите да си тръгваме. След като водя диалог с баба му, която в момента е очевидно тук и трябва да видим по какъв начин. Аз ви разбирам, само че с този подход няма да стане. Кажете вашия подход, слушам. Моя подход ще бъде към този момент. И ако искате да слезем долу, защото вече стана изключително предушно. Както ви казах още в първия разговор, ще ви помоля да спрете да записвате. В момента аз съм тук, минали са, вие бяхте вътре 7-8 минути, минали са още 7 минути, в които се обяснявахме на вратата дали имало режим или нямало режим. По същество трябва да се говори. Не съм ядосан. Детето ми се отчуждава пред мен, пред очите ми и вие ми обяснявате от 2 години да имам търпение. Не вие, институциите, които представлявате. Първо ще ви моля да спрете да записвате, искам по-човешки да си поговорим. Спирам записа за сега.